Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. Аз съм Весела Кънчева и това е началото на фолклорното ни пътешествие в света на българския фолклор. И днес избрахме за вас невероятни изпълнения. Голяма част от тях са от сцените на 22-я Старопланински събор Балкан Фолк, деветото издание на Българския национален шампионат по фолклор, както и третото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2018. Трите форума се проведоха от 10 до 20 май в старата българска столица Велико Търново. В тях записаха участие над 250 колектива от България и още много страни, като Литва, Латвия, Индонезия, Индия, Канада, Словакия, Грузия. Може би пропускам някоя от държавите. Бяха около 10. Разнообразието на фолклорни изпълнения изключително красиво. Всички жители на старата столица се насладиха на изпълненията на гостите от България и чужбина. Сега е време да видите в една минутка как ще изглежда днешната ни среща. Днес в Балкан Фолк ще започнем с песните на женската певческа група при ансамбъла за народни песни о граждански гласове към народно читалище Доктор Петър Берон, 2008, село Лебница, община Сандански. След тях в света на българското фолклорно изкуство ще навлезем с танците на танцов състав Шуплук към школа за български народни танци Ритъм 7-8, град Варна. Във втората половина на предаването ще разположим класацията Песен на месеца. В този брой в пълния и регламент. Вече знаете какво да очаквате за днес. В предаването сега започваме с изпълнение на женската певческа група към ансамбъла за народни песни о граждански гласове от село Лебница, община Сандански. Изпълнителките получиха номинация за голямата награда на Българския национален шампионат по фолклор, който се проведе в старата столица. Предали
Нашето читалище е регистрирано още през 1956 година. Обаче представаме за кратко време, за 20 години може би. И сега пак, 2008 година, ние го пререгистрираме читалището и почваме много силна дейна фолклорна дейност. Много силна. И се явяваме на всеки фестивал, отиваме и винаги получаваме призови места. Защо? С какво си го обяснявате? Какво е интересното, специфичното на вашия репертуар? Ами аз си го обяснявам с уникалните, автентични гласове и песни, които жените имат и са съхранили от времето. Какво е уникалното, чисто музикански, на вашите песни, в самото изпълнение, как се прави? Нашите песни са бавни песни, оригинални от едно време. Ние сме ги научили от нашите баби, майки и ги пеем по същия начин. Влачим малко, обаче двугласово пеене имаме ние. И просто ни харесват нашите си песни. Няколко думи за костюма. И може би тя... Костюм е бил момински костюм. Белите ни сайса, момите са ги носили едно време. А обаче сега ние ги носим, имаме и черен костюм, имаме и бял костюм. Възрастните са носили черния вариант. Черния вариант, а момичетата ето тия, това се носи. Но сега... Омъжи момичето, облича черната носия. Да. А това си са момински носия. Павтите? Павтите са оригинални, но ние малко сме ги избелили, иначе са оригинални. Винаги са носили павтите като накид на белата сая. А на черните саи са носили и такива рихте и синджирка. Кога се получават павтите? Кой ги дава? Павтите като са жени невестата, трябва да има павти. Трябва да има. Откъде са ги вземали? Имало ли майстори във вашия край? Да, имало. Произвеждали са златари. Това са от сребро. От сребро са. И всека невеста, като са ожени, свекари поръчва павти, рехте и синджирка. Това непременно трябва да го има. И така. В миналото, нали, синджирките, рехтетата, дето тя казва, са били с златни парички, с жълтици. И по това се е гледало колко богати са, да, родителите. След песните на певиците от Огражденски гласове, сега е време да продължим напред с танци. Ще го направим с помощта на танцов състав
Шуплук при школа за народни танци Ритъм 7-8 град Варна. Този състав също беше сред отличените в Старопланински събор Балкан фолк и Българския национален шампионат по фолклор. След номинацията за голямата награда на шампионата, изпълнителите от Варна заеха трето място в крайното класиране. Днес ще ги гледаме с женски шопски танц и с влашки танц. С тях работи Маргарита Киндова, която е постигнала прекрасни резултати. Гледайте изпълнителите от Варна.
сцената на Старопанински събор Балкан Фолк, участвахте и в националния шампионат по фолклор Еврофолк и в Световната купа по фолклор. Журито даде положителна оценка в трите форума. Радвате ли се? Да! Добро начало на интервюто. Ще ви помоля сега да представите тези хубави хора. Това са танцов състав Шупулка от град Варна, колкото и странно да звучи. Създаден 2012 година, самоден танцов състав към школа за български народни танци Ритъм 7-8 и състои се изцяло от самодейци и поставяме сценични танци. Преди танцували ли са тези хора, преди да дойдат при вас? Някои от тях са танцували като по-малки, някои от тях въобще не са танцували. В момента всички танцуват с огромно желание. Няма как да не ви питам защо Шупулка? Ами защото, когато създадохме школата, решихме всяка една от групите, която танцува в нея, да се казва на една от етнографските области в България. И ние имахме 7 групи. Една от тях се падна да се казва Шупулка. По-късно тази група прерасна в нашия танцов състав и така си остана името. И понеже ние си казвахме Шупулка, така се запази във времето. Така, трупате биография. С какви танци се представихте тук и спечелихте тези отличия? Днес показахме на сцена женски шопски танц по хореография на професор Петър Ангелов и постановка моя, и влашки танц, хореография на Радослав Иванов и негова постановка. Какви други участия сте имали с този състав? Предполагам, че сте били на много места. Доста, много са. Може би една от най-големите ни емоции е участие в още един международен фестивал в Пловдив през 2015-16. 2015-та, това може би една от най-големите ни емоции. Вие имате ли усещане, че като че ли българският дух се завръща в страната ни, като повече състави, повече събори и фестивали? Българският дух никога не е изчезвал, просто имаше едни години, в които беше много трудно поради липса на средства и може би поради интерес към други жанрове, но българският дух си е тук и адмирирам всички колеги, които го съхраняват и които го предават във вида, в който трябва да бъде качван на сцена.
Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. И тъй като това е първата ни среща за този месец, то ще видим класацията в пълния и вид. Това означава, че в началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха вашите гласове в класацията през месец юни. След това ще обявя песента победител, ще изтеглим жребия, за да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди, а в края на предаването ще ви представя и четирите песни, които ще си оспорват вашите гласове, уважаеми зрители, през седмия месец на годината. Започваме всичко по реда си, припомняме песните на юни. През юни 2018 година в класацията Песен на месеца участваха песни. Като първо предложение слушахме «Росни ми, росни русице», изпълнява Иванина Костурска от село Ръжево Конаре, община Калояново. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча «Че ми пушка пукна», пее фолклорна формация «Кенар» от Тетевен. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец юни – «Горица ситна зелена». Песента е от репертуара на женски народен хор към Народно читалище Развитие 1902, село Марданя, община Лясковец. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията «Песен на месец юни». Слушаме «Стойне, стойне». Изпълнява мъжката певческа група към Народно читалище Дочо Михайлов, 1906, село Бабок, община Силистра. Така изглеждаше класацията ни през шестия месец на годината. Песента, която спечели най-много гласове, е с заглавие «Росни ми, росни русице», а изпълнението е на Иванина Костурска от село Ръжево Конаре. Честито казваме на младата и талантлива певица. Тя се задържа в класацията ни 3 месеца и спечели вашето одобрение. Клипът, който ще видите сега, е заснет от нашия екип в Стария Несебър. Thank you.
прелкине. Дено се сбират, момине, момине, поко прелкине. Стигнахме и до любимия ми момент, този с менчето. Щом той е пред мен, това означава, че е време за жребия. Време е да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди този път. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Няма да губя излишно време и започвам да разбърквам талоните. На първия от тях е изписано името на Иваничка Лалова от град София. Казваме честито на Иваничка от град София. Кой ще спечели втората награда? И така, това е Диан Дилгеров от Перник. Честито казваме и на Диан от Перник. Остана само още една награда. Тя е за Бистра Джантова от Сандански. Честито казваме и на Бистра Джантова от Сандански. Дами и господа, ред е да ви представя и четирите песни, които ще участват в класацията ни през юли. Първата от тях е с заглавие «Стойне, стойне». Изпълнителите са от мъжката певческа група от село Бабок, община Силистра. Това е второто ни предложение в класацията. Песента е за втори месец. Това, което още трябва да ви кажа, е, че изпълнителите са от женския народен хор от село Мерданя, което се намира в община Лясковец.
бой се бие, пее мъжката певческа група от село Струма, община Сандански. Представих ви, дами и господа, и третата песен, която участва в класацията ни през седмия месец на годината. Бой се бие, не бой се бие, в огражден плани, в огражден плани, на там падная, ле там падная, три ляди дух, три ляди души, най-напреде, ле най-напреде, Стоянова гла, Стоянова гла, Стоянова майка, пагокара, ле пагокара, нарека лебни, нарека лебница, емго мие, ле емго мие, емго лютока, емго лютока, ле Бог да бие, ле Бог да бие, Стоянова гла. Стоянова глава, што стави, ле, што стави, жена и дечи, жена и дечица. Продължаваме с Северняшка китка, а изпълнителите са от вокално трио Звън. Те представят град Севлиево. Това е четвъртото ни предложение, второ ново в класацията. Пожелаваме успех на всички изпълнители, включително и на чаровните дами от Севлиево. Зън, зън, танкеле, зън, байовата, хоп, троп, умите и байовите. Зън, зън, танкеле, зън, байовата, хоп, троп, умите и байовите. Либе, ако дойде, сега да ми дойдеш, либе, ако дойде, сега да ми дойдеш. Чи няма тата, чи няма мате, чи няма майка, чи няма тате. Зън, зън, танкеле, зън, байовата, хоп, троп, умите и байовите. Зън, зън, танкеле, зън, байовата, хоп, троп, умите и байовите. Че майка й отишла на воденица, че майка й отишла на воденица, на воденица, суцо макаре, там на негото, макаре да падне, макаре да падне, майката забави, за да се полюбя с господи Евгений, с господи Евгений, си заключери. Зън, зън, танкеле, зън, байовата, хоп, троп, умите и байовите. Зън, зън, танкеле, зън, байовата, хоп, троп, умите и байовите. Е, приятели, това беше всичко в днешната ни среща. Сега е ваш ред да гласувате за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Желая ви слънце и приятни емоции. Бъдете с нас и следващия път, когато ще видите първата част от обзорния филм, който направихме за таз годишното 22-ро издание на Старопланински събор Балкан Фолк.